Камбанен звън възвести началото на празничния ден. Той беше особено радостен за русенския митрополит Наум. Един малък духовен празник на всички жители на селото, а и празник на всички нас, на празник за митрополията, за епархията, защото се възражда за нов живот още един православен храм. Храмът е уникален със своята архитектура. По време на ремонта строителите се натъкнали на уникални методи, с които старите майстори градили сводове в притвора на църквата. Преди всичко човек трябва да подхожда с чувство на голяма отговорност и с уважение към хората, които са работили преди нас. В никакъв случай не бива така да подчертаваме това, което ние сме направили, а по-скоро да довършим делото на предшествениците. И аз така с голямо задоволство мога да кажа, че онова, което архитект Кузов на времето 31-2-3 година е замислил, най-накрая добива завършен вид. Поради някакви причини просто църквата не е била довършена, от което, разбира се, тя в годините само е започнала да страда. Колкото и качествено да е била изпълнена, не е могла да устои на времето. Ние тук още, изготвяйки проекта и проучвайки сградата, установихме едни виртуозни изпълнения на майсторите от епохата, които са направили шедьоври от тухли. Храм, освен че е прекрасен като храм и преди всичко е храм, това е едно запазване на българщина. За съжаление, малко е останало. Ремонтирани са фасади, интериор, възстановени са икони. Уникалното е това, че в двора на храма се намира първото у нас килийно училище. Докато текат реконструкциите, едната стена почти рухва, разказа кмета на село Ковачевец Николай Николаев. Той е наследник на рода на основателя на училището. Документи за него има в Цариград или днешния Истанбул. В архивите на там, които са вземани са от там архиви, е видено, че това е първото килийно училище. То е създадено от дядо Никола Мутафа през 1830 година, забележете. 31-ва година е първото светско училище и Априловската гимназия. Има проект за неговото възстановяване, но беше изключен и се говори, че евентуално някакъв втори етап ще се случи. Дано! Троица